Здравейте! Във видео номер 3 ще се запознаем с това как да проследим отговарянето на онлайн анкетата и как да свалим готовите данни в Excel. След това ще проведем най-елементарния статистически анализ, като използваме така наречените статистически разпределения, познати още като таблици и графики. За да проследим това как нашите респонденти отговарят на въпросите ни, е необходимо да следваме следните стъпки. Първо отваряме интернет браузъра и въвеждаме forms.google.com. Ако не сме влезли в профила си, трябва да го направим, за да може да имаме достъп до нашите анкети. След това кликваме на анкетната карта, която сме създали, за да се отвори. За да проследим как респондентите или нашите участници в анкетата отговарят на нея, на нашите въпроси, е необходимо да кликнем The Responses. В случая може да забележим, че на анкетата са отговорили 5 човека, а по-надолу може да погледнем как изглеждат техните отговори или така наречените статистически разпределения. Колко човека са отговорили на съответния отговор. В случая на първия въпрос колко устройства с достъп до интернет притежавате, 2 човека са отговорили, че притежават по едно устройство, 2 с 3 и 1 с 5 устройства. След това може да погледнем какви отговори са дали отделните лица. Google не е обобщил данните автоматично. Един от проблемите на този тип разглеждане на данните е, че тук нямаме контрол върху резултатите и анализа им. Това е автоматично генерирано от Google. Ето може да погледнем, че 80% от отговорите са от мъже и 20% от жени. За да обработим по-добре резултатите, е необходимо да свалим файлът с данни, който се натрупва с течение на времето от отговорите на респондентите. За тази цел е необходимо първо да генерираме база с данни. Това става като кликнем на бутончето с кръстчето в горния десен ъгъл на анкетата Create Spreadsheet. Тогава Google ни пита дали да създаде новата база с данни или електронна таблица, наречена Spreadsheet, и ние натискаме само бутона Create. Таблицата е създадена и може да видим какво се съдържа в нея. Първата колонка ни показва кога, в колко часа и на коя дата е отговорил съответният човек, нашите респонденти. Във всяка една колонка е съответния въпрос, който сме задали, или признак статистически, за който сме събирали данни, а отдолу отговорите са посочени във всеки един ред. Може да видите във всеки един ред отговорите за всеки един човек, който участва във вашата анкета. Готовите данни може да запазим под формата на файл на нашия личен компютър от файл Download as Microsoft Excel. Даваме Save и файлът е запазен на локалния ни компютър. Може да продължим с анализа на данните, като отворим този файл в Microsoft Excel. За да опишем какво е типично за хората, от които се интересуваме, за съвкупността, за която сме събирали данни, т.е. търсим някаква закономерност за тази съвкупност, е необходимо да направим анализ на най-ниско, най-елементарно ниво. Това е така наречения описателен статистически анализ, за който се използват така наречените статистически разпределения, или познати още като таблици и графики. За целта ще са ни необходими
Microsoft Excel, версия 2010 или по-нова, база данни в екселски формат, ние вече сме я свалили от онлайн анкетата, функциите Insert Pivot Table от Excel, това ще се отнася за таблиците, и функцията Insert Charts за графиките. А сега нека да видим как да направим една статистическа таблица, използвайки като пример един от въпросите от анкетата и файла с данни в Microsoft Excel. Отваряме файлът с данни и в него може да видим отделните колонки с данни, т.е. въпросите, които сме задали са в колонките, а в редовете са отговорите, които са давали отделните лица. Тук в тази анкета, с течение на времето, аз съм събрал 100 отговора и сега е време да разбера какво се случва с тези данни. За целта, първо ще направя едно статистическо разпределение или една таблица от колона номер 1. Колко устройства с достъп до интернет притежават? За тази цел първо маркирам колоната, цялата колона, от заглавието до последното число в последния отговор в тази колона. От меню Insert кликвам върху Pivot Table и прозорецът, който се отваря, ми задава два въпроса. Първо, кои са данните, които ще използвам, за да направя таблицата? Аз вече съм ги селектирал и автоматично Excel разпознава това, което съм избрал, за да направи съответната таблица. След това ми задава въпроса къде да сложи новата таблица. Дали на нов лист или sheet, или тук някъде, където е вече данни има на тази страница, може да сложим тази таблица. Но нека да я сложим на ново място, за да може да има по-добър вид. Даваме само OK. В лявата част виждаме един макет на бъдеща таблица, а в дясната част списък с съответните маркирани колони. В случая аз съм маркирал само една колона, колоната Q1, колко устройства с достъп до интернет притежават. За да направя таблица е необходимо с мишката да взема колонката и с дърпане да я пусна в Rows. Същото действие правя, като пускам колонката в Values. Таблицата е готова. За да сме сигурни какво ни показва тя, трябва да са спазени няколко изисквания. Първо, в полето Values трябва да е изписано Count, което означава брой. В случая е изписано сума, което по принцип в момента не може да бъде тълкувано адекватно и по тази причина трябва да се смени съответната функция, която използва Excel, за да преброи колко човека са отговорили с едно устройство. За тази цел избираме Value Field Settings и вместо Sum избираме Count. OK. Сега нашата таблица придобива много по-четим вид. Какво ни показва тя? С едно устройство в къщи, в себе си, притежава 22 души. С две устройства са 11, с 3 устройства са 24 човека, с 4 21 и с 5 22 души. Общия брой, ако направим сума на колонката, са 100 души, толкова колкото са участвали в нашата анкета. Ако искаме в полето да се появяват не брой лица, а проценти, т.е. какъв процент от общо всички хора имат съответните устройства, е необходимо да направим отново същото действие Value Field Settings, само че Show Values as полето трябва да се избере Percent of Grand Total, процент от общото.
Окей. Данните се превръщат в проценти, като съответния брой хора се разделя на общия брой интервюирани. 22 делено на 100 е 0,22 или 22%. От таблицата най-общо може да заключим, че преобладават хората с 3 устройства. Това е най-големият процент в ред 3. Ако искаме да направим резултатите още по-четими, може да ги превърнем в график. За тази цел е необходимо да кликнем някъде в току-що направената таблица. След това отиваме в Insert и избираме съответната графика. В случая най-подходяща би била графиката тип Pie или кръгова диаграма. Тя ще ни покаже какъв процент от всички хора притежават от съответния брой устройства. Нека да направим. Готово. Графиката е готова. Графиката може да се обогати, като например кликнем върху съответната графична част, дизайн, и може да добавим различни елементи. Например, процентите извън паят. Отново, ако искам да направя друга графика, кликвам върху таблицата, Insert, например, ленточна диаграма или барова диаграма, още наречена. Можем веднага да видим разпределението на анкетираните лица по брой устройства, които притежават с достъп до интернет. За повече информация може да посетите сайтът Statistika.bg. До нови срещи!